тук на една пейка има две страхотни двойки, които още не са се обособили по двойки, но и това ще стане. Как се казвате? Елена. Роси. Марио. Валю. Кой с кого ще бъде? Е, ние сме братовчери. Четиримата сте братовчери? Да. Това не е вярно, те го казват само за предкамерата. Не се лазикваме. Вие сте братовчери? Да, не. Ама чакайте сега, как може четиримата сте братовчери? Вие сте сестри или ти си сестра, брат? Ние просто имаме много голяма рода и сме много братовчери в семейството. Весело ли? Да, много. Да. Като има някакво събитие, дето събират цялата рода, какво става? Колко човека сте? Много. Горе-долу. 20. Супер яко. Добре, коя песен си избрахте? Ами, Далинда. Кога ще поздравиш ти с Далинда? Еми, всички цялата познати, цяла втора английска, цялото семейство. Да. И да, това е. Всички, които обичаме. Родата. Да, родата. Естествено. Рода. От американски колеж. Родата от американски или само американски? Не. Не може да нямаш рода. Ти си, вие сигурно имате рода навсякъде. Те вече поздрави родата.